Здраво, здраво, како секогаш така и овој пат, каде ако не во музичката емисија Hard and Heavy, имаме нови соговорници, станува збор за наши соседи, од источниот сосед, од Софија, од Бугарија, бенд кој допрва ветува зад себе, докажен и проверен со два албуми, Сали бендот. Пред се, добро дојдовте во музичката македонска телевизиска емисија Hard and Heavy. Здравеј, ние сме група Севи и многу се радваме че сме част од фестивала. Кажете ми како започнавте и кои се вашите корени? Започнахме като група преди 7 години, през 2010-та. Аз и басиста Рали сформирахме групата с желание да представим нашата авторска музика пред феновете. От тогава сме издали, както казват и два студийни албума, едно DVD. Направили сме много концерти в страната и в чужбина. Надяваме се скоро да дойдем и при вас, за да представим новите ни парчета. Кой ги пишува текстовите и откъде црпат информация? Точният човек питаше. Значи инспирацията. Текстовете ги пише Светла. Музиката я пишеме всички и черпиме от живота. От живота претежно. Да. Значи текстовите претежно Светлана ги пише. Да. Не музиката. А претежно текстовите са нели на английски? Да, всичките ни текстове са на английски за сега. Така ни харесва повече и смятаме, че рок музиката звучи по-добре на този език. И общо, коя бранша в живота те обработувате во текстовите? На што сте посветени за инспирацијата? Както каза и Рали, вдъхновяваме се главно от живота, от нещата, които ни заобикалят и се опитваме винаги да сме искрени с феновете, не си слагаме прегради и ограничения дори и в стила, който правим. Имаме по-леки неща, по-тежки, по-хеви. Просто сме искрени и мисля, че феновете го усещат. Кой претежно ваш стил или вашиот стил, како би го опишале својот стил и од кој се, значи, од каде ја црпите инспирацијата, од кој бендо и слични на вас би ги представили? Ами, всъщност, групата, всички членове на групата имаме разнообразни музикални предпочитания и, съответно, гледаме тези разлики да могат да се допълват помежду си, което да оформи някакъв наш стил. Не искаме да се ограничаваме в нещо конкретно, дали да бъде хеви метал, дали да бъде хард рок или нещо от този сорт. Опитваме се да правим такава музика, която смятаме, че най-добре изразява това, което искаме да кажем в чисто музикално отношение. Да. Иначе като групи, които слушаме, има много фенове на Hailstorm, има много фенове на Outer Bridge, да, на Тото също, на най-различни банди. Прогресив, значи от сите елементи заедно и субмирано по едно. Да. Да. Финален продукт, шо ветува да. И... Опитваме се да това да бъде наш събирателен образ на всичко, което слушаме и което харесваме. Името откъде го взедовте и защо баш името се? Името е взето от Светлана, от това е нейния артистичен псевдоним и бандата е кръстена реално на нея. Да, от Светлана Севи. Да. Вашите планови за иднина се уште го презентирате и го промовирате новиот ваш албум и нешто повеќе за вашиот албум, каде е снимен, колку песни е? Този миналиот албум? Новия. А новия? Ами новия албум излезе миналата година, јуни месец. На доста места го представихме, и в България, и в Италия, и в Сърбия, и в Гърция, Румъния. И живот и здраве, се надяваме да обиколиме и останалата част от Европа. И сега вече работим по нов албум. Сега първото парче ще излезе след няколко дена. И може би началото на следващата година ще излезе други албум. Да. Значи веќе имате пръв сингъл. Точно така. Новият сингъл от предстоящия албум се казва The Call и ще излезе на 25 юни с концерт промоция в София. После вече феновете ще могат да го гледат и в интернет. Дали предпоставувам вие слушате, наречиме, готик музика, тази връста, бидейки кореографията, вашиот фустан,
Значи... Ами, както каза и Делян, не искаме да се оприличаваме на конкретен стил или изпълнители. По-скоро се опитваме да бъдем себе си и да бъдем такива, каквито ние се усещаме и да не насочваме нещата в някаква конкретна посока, просто да изразяваме себе си. Така че, ако ти така си го възприел, окей, може би за теб е изглеждало по този начин. Може би повече по изгледът, да. И сценският настав е искрен, да. Емотивен, да. И добра комуникация помежду публиката и се е искрено, се гледа дека е искрен сценският настав, да гледав и много ми се допадна, а се не радвам, че му се допаднат и на останатите сите, кои не слушнале, да ги набават овие два албуми, цели да ги поддржуваат за тоа што заслужуваат, а допрва навестуваат нов сингл кој доаѓа со нов албум. Значи ова е само почеток. А покрај ова, од кога ќе го представите албумо, рековте имате и DVD. Каде е снимено DVD-то? DVD-то е акустично. То е заснето по време на един наш концерт, с който представихме за пръв път този акустичен проект, който всъщност представлява разработка на песните от първия ни албум, What Lies Beyond. Решихме да направим един експеримент. Парчетата са доста различни, в доста различен стил, звучи всичко. Много встрани от това, което сме правили до сега, но за щастие феновете го харесаха много и решихме да го издадем на DVD. Това се случи през 2013 година. Дали може би во иднина планирате да има на ваш майчин язик на песна на бугарски? Мислили сме по въпроса, но до момента не се е появило това парче. Ако ни дойде вдъхновението, със сигурност ще направим нещо. Ако не, продължаваме на английски. Добро, нормално то е за по-широк аудиториум да се представите. А воедно, што би сакале да им порачате на македонските метал фанови? Да поддържат сцената, македонската сцена да поддържат, да слушат хубава музика и се забавляват и да бъдат заедно. Ясно, и се надевам во некоја брза иднина да не посетите и Македонија, затоа што заслужувате да ви се отстапи место да се представите со прекрасно, значи, да, и музички, и сценски. И воедно, за крај, дали би сакале да порачате нешто што не ве прашав, а мислите дека е важно, дека треба да го кажете? Харесвате, слушайте рок музика, ще се видим в Македонија съвсем скоро. Ясно. Единството, което мога да кажа, е да харесват музиката, която харесват, и да я подкрепят. Това е което мога да кажа. А вашиот поздрав или нещо, што мислите дека не ве прашав, а сакавте да го кажете? Както каза и Рали, да подкрепят местната сцена и локал бандите, за да има легенди след 30-40 години, да има някакви нови банди, които да кажат, тези банди са легенди. Ви благодарам.